И така, на Златна рибка сме. Тук последен шанс или предпоследен да се видят кефали. Тук е любимата им кефалова трава. Между другото, Златна рибка се превърна в един доста по-голям комплекс, че дори и яхти тук паркират, дори барския делят. И така, мъркаме се. Не знам дали ги видяхте, но ще замуркали с добрига, това е доста едрички кефала.